Music. Правиме проверка, готови ли сте за десерт? Ей, ума и дума си е топ оферта, в менюто на хип-хоп експерта. Правиме проверка, готови ли сте за десерт? Ей, ума и дума си е топ оферта, в менюто на хип-хоп експерта. Пита се пече като гювече, да речем с дивече. Щом ти си ще поискаш повече, защото ти момче, знаеш че биче. Всеки който слуша ума и дума става до биче. Щом усети аромата, носа го подава на ушите. Устата разбира и вика това якшите. И ми дължите, поне да опитам. Ако не, ще се разрушите докато ви ритам. Каквото си говорим, тялото си иска своето. Аз му давам ума и дума и вижте моето. Гърди като на Арни, 8 бронирани точки. Ръце тежкото варни, никакви слаби точки. Затова когато влезеш в ресторанта, преди да вземеш менюто, поискай уинампа. Вечерена лампа и рап директно от избора. Хайде банда, аплодисменти за избора. Правиме проверка, готови ли сте за десерта? Ей, ума и дума си е топ оферта, в менюто на хип-хоп експерта. Правиме проверка, готови ли сте за десерта? Ей, ума и дума си е топ оферта, в менюто на хип-хоп експерта. Нещо съм гладен, видя ще е изяден. В момента в който старта бъде даден, подаден на първичното, епичното получава се пляс. Слушай внимателно, за да може да си в час. Пара се вдига, погача се слага за специални гости. Украсата масата смята за нужда, когато заможните са прости. Тига на пари, вземи си предпазни ръкавиците. С готвачи стари май имат нужда от ученици. Плащай коверта, докато е на оферта. На първия реч ще си, ако това ти е дерта. Поднасяме с пламъци любимите ви ястия, да ви видя как сега ядете с пръстия. Вземете в предвид, че готвача ни е чигит и не може да заспи докато бита се върти. Соче фрази, всеки гледа да налази, но знае място в стомаха си да пази, защото майстор Тричко знае майсторски трик да те нахрани с кик. Предвид служили гъвники, твайско е всичко, баща як ти. Но представа ще добиеш, щом вече си сит. Да, ще намаже всяка лакома хиена. Кой може да откаже при отлична хигиена? Предвид проблема с свободните маси, всичко се решава, щом запеем песента си. Ставай на крака, да ви видя ръцете. Разтъпчи тая храна, внимавайте да не разлеете. Знам коя подправка ви излага носовете. Правиме проверка, колко можете да изядете. Рапърчета дават се някъде по лезнението ми. Са безкостените ми, разтягай килото ми. На парчета ситни режа с ножа остро струни. Опечете си акъла, драги ми синчета блудни. Топ оферта, в менюто на хип-хоп експерта. Правиме проверка, готови ли сте за десерта? Ей, ума и дума си е топ оферта, в менюто на хип-хоп експерта. Ума и дума, куплети, специалитети, трик, мюзик, омлети, уплете, забъркана, стъргана, бита, бъргав да къртя, вата въртя, не се озърта, я мърдай. Има късмети за всеки пети десерти, така че в този момент, момиче, внимавай къде си, защото бастата обича да хапа принцеси. И кифлички и кораби, всичко е хъраби, само да се надъха да покопа на хъраби. Съдъра ми го раме, цял килограме, и всички пропищяват в мига, щом го хвана. В Хавана чупе MC-та с черупките ви, да пълня дупките, не можете да купите фита. Панирам филмирани, хора вамбирани, но балъците са гадни като пастъците пирени. Не спираме бруталното факи мюзик разбиване, с уникално музикално кулинарно разбиране. Този ден е як, ама много як, и ако изпитваш глад, ама много глад, вместо да ядеш хляб, ама много хляб, ще те нахраниме с рап, ама много рап. Ей, този ден е як, ама много як, и ако изпитваш глад, ама много глад, вместо да ядеш хляб, ама много хляб, ще те нахраниме с рап, ама много рап. Правиме проверка, готови ли сте за десерта? Ей, ума и дума си е топ оферта, в менюто на хип-хоп